Bruce? Dê-lhe o vape. Vape? Скоро ти в чувах 10% отстъпка, моето момче. Така ли? Да, да. Така е. Много удобни потници, братле. Нали, брат? Добре, че си го взех. Нали? На кой от кой да го взе? Това купиш то. Тивчо Влокс. Тивчо Влокс, ей! Ма за това, вей майта прави по-здрав. Да, бе. Въобще не тренирам обаче с този потник. Вей, ебала. Ебала му прави на този пич. Тук ли замриси ли на печени чушки? Печени чушки. The summer is coming. Да е тъмнел. Ударих я. Сос. Сос. Кои сте ви прозвали? Магдалена. О, не мога. 3, 2, 1, снимаме. Какво? Това беше много тъпо. Какво правиш? Добре, аз съм най-наху. Печени чушки. Ще трябваш да кажеш печени чушки. И аз сега кажа. Ще ми се импровизирай малко. О, бо.